Здравейте хора, аз съм Бенифюз и днес продължаваме с поредицата топ 10 играчи на дадена позиция. Надявам се поредицата да ви харесва, ударете палец нагоре, абонирайте се за канала, помогнете ми да се разрасна. И сега ще разгледаме топ 10 леви крила. Пак повтарям, топ 10 леви крила, като това е лично моя подредба, мое виждане за карти, които най-много са ми помагали. В коментарите може да напишете вашите топ 10 и така, нека да започваме. Номер 10 е Орсич. Ще включа дори супер смените, тъй като главно ги ползваме по крилата, централни нападатели и каквото ни дойде, нали, смисъл. Това са атакуващите супер смени. Та, на 10-то място за мен е Орсич. Това е една от най-щупените карти тази година. Дори смятам, че Хедлайнера е една идея по-добре от Team of the Season, на която му направиха. Не беше изключително трудно да се направи. Като си има пред качеството, което ни предлага тази карта, ние не полагаме почти нищо, в смисъл взимаме без пари. Това е една от най-хубавите карти, които могат да ви извадят мачовете като супер смяна, дори като титуляр. Спомнете си по-ранните му информи, които струваха около 100к. Така че тази карта определено може да решава мачовете. Да, трудно е завръзване, но 4 weak foot, особено в ранния етап на играта, не вече толкова към края, когато малко повече пейса оказваше влияние и помагаше, когато нямате достатъчно набор от финтове и карта като тази, като скил монстри, но пак ви казвам, за супер смяна ще ви свърши перфектната работа, така че за мен това е карта, която заслужава да е в моята класация за топ 10. Вадеше ми доста мачове, по-нататък я сменихме естествено с друга, но имате ли я, не сте сбъркали, когато сте я направили, повярвайте ми. Ако не, може да се задоволите с Team of the Season, което е за мен една идея по-слаба, но в никакъв случай не е по-малко брутално от тази. Продължаваме нататък. Номер 9 в моята класация получава място Moses Simon. Много хора го бъркат и го произнасят Симон. Не е Симон, то е Саймън. И тази карта също е една от хубавите. Weak Foot 5, Skill Moves 4. Естествено, много хора, които предпочитат 5-star skill, играчите биха предпочели някой друг, но дори като смяна тази карта е достатъчно опасна и може да направи много голяма разлика. Поне това е моето скромно мнение и струва само 50 000 монети, така да го кажем. Така че определено нигерийското бижу блести, особено в лига на този сезон. Напълно заслужен Team of the Season и според мен напълно заслужено място в моята класация. Доста главоболя ми е причинява дори ето тази картичка, която е с малко по-слаби статистики. Това е футмас картичката, която беше достатъчно опасна и в началото беше доста брутална. Така, продължаваме към номер 8. Номер 8 в моята класация е един от любимите ми играчи, когато съм бил малък. И това е Павел Недвед. Чешкото бижу е едно от крилата, които никога няма да ви подведат. Той може да играе кам, може да играе отляво, може да играе отдясно, може да играе на 7 химия. Може да е на скамейката и да чака звездния си миг да блесне. Също така, особено в началния етап на играта, когато беше доста използваема, сега има доста по-бързи играчи от него. Но тази карта притежава 4 skill moves и 5 weak foot. Като 5 weak foot-а си е направо 5 weak foot, смисъл не се усеща по-слаб. И картата... Абе, картата си става, хора. Смисъл, това е може би една от най-подценяваните икони изобщо през годините. Така че върши работа. В смисъл, имате Неймар, окей, ползвайте Неймар на крилото, но за 80 000 с момента, нали, на този етап карта продължава да е доста добре и може да ви помага. Това е един чип вариант, който искате да си вържете отбора и е един от най-големите черноработници, които аз съм играл с него и миналата година изключително много ползвах го на 7 химия. Тази даже се усещам по-добра. Играх с Прайма
тази година играх с Бебе и с Мидъл Недвед. И мога да ви кажа, че Бебето наистина може би най-доброто от бързина, но Мидъла го чувства най-балансиран. И карта е хубава. Също като и версия да изберете на Недвед, няма да сбъркате. Хубава карта. Винаги там, където трябва да е. По някой път изглежда бавен, но някак си успява да спечела по-голяма част от единоборството, някак си успява да се измъкне. И доста опасна карта като цяло. В подходящите ръце е изключителен звяр. Така, продължаваме към номер 7. Ай, следващия в моята класация е Team of the Season Quincy Promise. Та карта е с 5 skill moves, което е за доста хора биха предпочели, тъй като в момента този етап 5 star skill moves си е изключително голяма помощ. 4 weak foot, но за крило мисля, че няма да е никакъв проблем. Има shoot power DS8, finishing DS6. Буквално е турбо карта, Сенско му сиграе титуляр. По принцип е от кофти първенство, нали, както казваме, холандското не е от най-често използваните за връзване, но най-често се играе с Strong Link, с Talefico. Ако не, може да го вършите с някой холандец като Wijnaldum, като Хулит, като Кройф. Така че ваш избор не е много трудно да се вържи особено на крилото, нали, може да се заключи с две икони. Има си достатъчно, и ако се колебаете дали да го ползвате, да, ползвайте го. В момента това е една от най-големите машини на крилата и може да вади много мачове. Има си абсолютно всичко, което му трябва. Единствено може би му липса леко стренда, но като цяло картата е брутална и доста се ползва в момента. Няма съжаляват, отново казвам. И продължаваме напред в класацията. Следващата карта, за която си говорим, е точно тази, която виждате, а това е Деназар. Карта, която излезна, беше брутално скъпа, дече сега е брутално ефтина. Но той е 4-4, което ви е напълно достатъчно, за да постигнете целите си. Доста добра карта, сравнително много добър пас, особено за късите. Хубав удар из двата крака, 4 уикфута, да ви кажа, се усеща като 5 уикфут. И няма да съжалявате, че сте го направили. Повярвайте ми, има един приятел, Наско, ако гледаш това, хубав избор, че си направил. Просто излезна скъпо, аз лично за това не си я направих, защото не си дах карти, но карта е брутална, така че предполагам ти мога да потвърдиш в старо коментарче отдолу, да си спроса на коментарче, не за друго. Но така че тази карта дори на днешен етап Наско я ползва и е изключително доволен. А карта си е брутална. Така че се е спокойно намира място топ 10. Мисля, че в която и да е класация за Лей Крила, на който идеше на поне шеф топ 10. Продължаваме нататък. Следващата карта в моят списък е Мане, който пак е отново 4-4 карточка, но може би най-хубавата му карта беше тази, която е 8-9, където е като нападател. Това може би една от най-счупените карти. Но ние говорим за крила и Мане се справя много добре. В определени отбори съм забелязал следното нещо. Тази карта може да тича като вятъра. Мисъл, да няма стигане. В други... Абе, да е слугиш. Според мен може би е до връзка, но и тя може би се влия от дилея. Но в никакъв случай тази карта няма как да не попадне, тъй като... е брутална. Аз играх с, мисля, че 9-1 и форма или 9-2, не, 9-2 няма, 9-1 и форма беше. Така че бях много доволен, играх от приятел. Марто, ако гледаш това, веднага един лайк. Чуваш ли? Един лайк и нищо, 3 отбора, имам ти акаунта, нали? Едно лайкче. Така че определено си струваше да си използва тази карта. Съответно, в момента някак си позволя Team of the Season, поне лично аз, иначе би го пробвал. Макар че когато раздаваха Санчо на килограм и ощетиха хората, които можаха да си направят по-рано SBC-то, което за мен беше ощетяване, това беше втората карта, която се плаща най-често. Някои хора си взеха Мане и Санчо между другото. Вау, нали? Да.
да ви дадем по едно крило за по милион, примерно така да си имат. Така както и да е, продължаваме нататък в класацията. Продължаваме следващата карта и това е Килиан, младия шампион Мбапе. Мога го ползвате от ляво, мога го ползвате от дясно, мога го ползвате като камън, мога го ползвате като нападател. Общо взето, мога го ползвате навсякъде. В нападението, разбира се. Освен бърдай картата, която за мен е, и както според много хора, може би най-добрата карта за нападата тази година. Какво мога да ви кажа? Мога ползвате ляло крило, мога ползвате дясно, но затова той намира място в топ 10. Дори обикновената карта на този етап все още е достатъчно щупена да се ползва на крилото. Това е от картите, които искаме да имаме по крилата. Когато имаме естествено достатъчно добри нападатели. Нали, класни нападатели, на които може също да разчитаме. Това е типично крило, което стана нападател. Така че използвай тая карта, дори жълта става, защото може да вкарва. Знаем, че по принцип проблема на крилата на всяка на FIFA е, че няма достатъчно финишинг, шутинг, мутинг, не знам си какво и така нататък. И по принцип става съм заподавен, но тази карта върши абсолютно всичко за вас. И е геймченджер. Дори жълтичката картичка е огромен геймченджер. Така че продължаваме нататък в класацията. Следващия в класацията и единствената причина да е по-напред от Мбапе за мене е защото е чисто крило по принцип. Не че няма хора, които са го ползвали като нападател и не са имали убийствена статистика. Цената му е изключително поносима, 215 падна. Така че бърдай Дъглас Кошта притежава 5-5. И въпреки изключително ниския си финишинг 75, с правилния хемстри стайл отново може да почувствате малко така да изпуска, но нормално все пак е типично крило, но определено е в състояние да размаже всяка една защита, естествено с правилните команди от играч. Но е хубава карта, ако имате, може да си я ползвате спокойно, това е една от най-хубавите крила в момента. Поне лично мое. И започваме с последните два играча, които като един може би със сигурност се досещате коено, сега ще разберете. Следващата карта е любимецът ми, след, нали, заедно с Меси и Фернандо Мориентес, е Роналдиньо. За поредна година тази картичка при мен, затова си отново в класацията. Дори да не беше, пак щеше да е в класацията. Просто това е Роналдиньо, няма как да не бъде в класацията топ 10, лично за мен. Подявайте ви играте с Роналдиньо. И не сте се чувствате, че играете с Роналдиньо. Все едно истински Роналдиньо е влезнал в играта и вие го управлявате. Просто някакво повече да искате. Проблема, че има Weak Foot 4. Единственият проблем и наистина се усеща по някой път като по-слаб. Но картата играе много време на крилото, ползвам я от ляво, от дясно дори на 7, ползвам я кам, ползвам я на прата, зависимо с какво настроение съм. Така че карта е супер, но цената я е 4 милиона. Така че 3 години подред да го паквам, без пари, иначе не мога да си го ползва. Така че единствената причина да не е топ 1 ще разберете, що и мисля, че абсолютно всички съгласиме кой е топ 1 тази година. Така че продължаваме към финалиста и победител в моята класация. Големият победител. Големият победител и най-щупено крило за тази FIFA. Най-щупена смяна за тази FIFA. И може би една от най-щупените карти изобщо в историята на фута е Clark Kent. Не Райан, Clark Kent. Това е просто псевдоним да се прикрие. Това е истинския супермен. Шибания супермен хора. На същото отгоре играч на Ливърпул, така че другата година мога го видим в Ливърпул. И карта да му е отново щупена и още по-лесна за връзване, което на всички божества мога да се помолиме. Може би да стане, може би не, както и да е. Другата карта, която може би сега осъзнавам, че по-обречен не стана, е Summer Heat
Кент. Щеше да е нещо божествено да имаме, но пробвах я на няколко драфта и тя се чувства много по-добре от Prime Moments феномена. От Prime Moments е озелил дори, смисъл. What the fuck, смисъл. Това е гавър. Смисъл. Картата е толкова OP, че няма ви... По-добре, по-добре хора, наистина. Аз лично исках да я наемам, за нещо си гласувах, защото си памам по OP картите, които излизат ефтино. И въпреки това пак те прибиват като куче в уикендлията и така нататък. Но по-добре тая карта, често хора. Наистина по-добре, че я нямаме за масова игра. Там в драфчетата, както много хора казаха, спира да игра драфтове. Видите ли, Кент, сам архивът на драфта, работата не е добре. Повярвайте, изпустите ли го дори за една секунда, ще стане страшно. Ами, това е големия победител. Така че... Това от мен е. Надявам се видеото да ви е харесало. Дайте палче нагоре, абонирайте се. Бла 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 бла. Нали, както се казва. Ело коментарчо долу, ще се радвам да оставите. Покажете вашия топ 10. Нека да коментираме. Кажете дали според вас някои от тези топ 10, които съм посочил, не заслужава да са в топ 10. И ще се видим в следващото видео, където ще продължим с класация. До нови срещи. Бай бай!